Предходното упражнение направихме капла и външна гума на нашата количка за деца, за велосипед. Сега ще демонстрирам как се прави останалата част от това колело. Отворих си файла, който е примерно 15-инчова гума и направих запис, като записах, че това е главина за колело 15 инча. Ще премахна тази външна гума, тъй като в момента тя няма да ми е необходимо. И ще направя ето тази главина, която имам тук, и съответно ще се опитам да направя и спица за тази, за това колело. Така, ще се оставя сайт изгледа и ще също така ще направя ще поправя бек. Тук бек пикчър. Така, ще направя да се вижда. Така. По принцип главините винаги са малко по-големи. Тук имам някаква визуална разлика, така че аз ще се обърна нещата. Имаме тази скица, която се намира тук в средата. Какво ще направя? Ами ще се опитаме тази главина да я нарисувам на същото място, като ще използваме тази скица, която имам в момента, която беше свързана с гумата, извинявам се. Имам съответно ос, около която става завъртането, тя се намира на това ниво. В момента тя не е видима, тъй като се намира от другата страна. Така. От тук ще взема единствено височината на този елемент и мястото му, какво представлява и какъв размер. Тоест ще направя нещата малко по-големи от гумата, която имах тук горе. Размер, който имам тук, сега ще го проверя. Само една линия съм селектирал, ето тази и ето тази. 30 мм, значи мога да направя моя елемент в рамките на около, кажем, 50 или 60 мм. Т.е. ще имам леко излизане навън от двете страни на тази главина. Така, какво ми е необходимо? Да, сега ще кажа, че искам да я виждам оста. И ще си направя в тази ос, ще използвам визуално, за да знам къде се намира. Така, какво ще направя? Ще стартирам помощна линия. Ето тук, като ще се опитам да ще задам някакъв размер, но първо нека да си нарисувам самата главина, това е външната част, ще я направя максимално семпла. Ще стигне до ето тук, ще дойде малко насам. Правим място за лагер и фактически, без да изпадам в големи подробности, ще
нещата. Така направих огледално. Това ще кажа, че е low point. Ще го размеря. Ще използвам наличната ос. Тъй като искам да е около 30 мм, значи 15 е добре. Широчината казахме, че ще бъде около 60 мм, за сега ще го направя 60. Ето тази височина ще направя радиус 10. Това ще направя 3 мм. Този елемент ще го направя 6 мм. За сега ще направя този елемент 42 мм. Какво не съм измерил? Да, ето тази височина не съм измерил. Ще направя 30. Така, имам този елемент. Фактически имам и тук. Ще е добре да изтрия в тази скица горната част или да е... Ще предпочита да изтрия. И остана ето този елемент, който мога да завъртя около тази ос. В случая използвам готовия версия, с който дефинирах предходния път. Имаме този елемент, ще му сменя материала, нека да бъде Marble Cast Low. Сега другото нещо, което ще направя, трябва да пробия отвори. Спомнете си, че говорихме за тези спици, пребройки, че са 20. И сега какво виждаме в тези спици? Де факто имаме 5, които сочат към нас и 5 сочат в другата посока, което означава, че трябва да пробием 10 отвора. Сега има някаква възможност за разминаване на спиците от външната и от вътрешната страна. Така че аз ще ги пробия, грубо казано, на едно и също място, но впоследствие ще си оставя възможност в едната посока да ги завъртя. Защото може да се окаже, че не е много коректно това, което ще направя. Така че влизам в ето тази страна и казвам, че ще правя скица. Горе-долу виждам, че съм попаднал коректно на размера, който беше необходим. Ще създам една окръжност, която ще играе ролята на мястото, където ще бъде разположени самите отвори на спиците. Ще го размеря. Нека да бъде 46 мм. Не 16, извинявам се, 46. Така. Ще направя едно отворче, като ще се опитам да се обърза с снимката. Примерно, ето тук имам един отвор, който е на нивото на ето това ниво, на четвъртинката. Разполагам го. Размерявам го. Приемам, че този елемент ще бъде с диаметър 3 мм. И ще направя едно завъртане. Тоест ще направя кръгов масив. Така. От тук махам тази точка, която обикновено е нулевата точка и посочвам като тази. Казвам, че искам да бъдат 10 броя. Окей. Следващото нещо, което трябва да направя е примерно да кажа, че тази точка лежи върху
помощната линия, а тази точка, тази и ето тази са примерно хоризонтални. По този начин дефинирах правилно този масив. Правя изрязване. Като изрязването е, ще използвам опцията Up to Next. Така. И ще трябва да изрежа от другата страна. За сега от другата страна ще направя нещо подобно, но де-факто ще задам някакъв ъгъл, при който ще мога на последствие, ако е необходимо, да ги завъртя тези списъци. Но мисля, че не трябва да се завъртат. Съответно ще си оставя възможността. Това ще стане последния начин. Избирам си тази повърхност или може би тази повърхност. Създаване на скица. Сега какво ще направя? Ще направя окръжността. Ще направя една вертикална линия. Само че тази. Ще направя вертикална и ще направя още една помощна линия. Ще създам помощна окръжност отново. Като ще използвам центъра на някои от тези. Сега ще направя помощна, тъй като по разбиране беше помощна. И фактически ето това захващане няма да бъде там в края, ще бъде тук и ще му кажа, че за тези две линии ще има 90 градуса. Като по този начин си гарантирам сегашното съвпадение. Ако в последствие се наложи да завъртя на някакъв ъгъл, ще променя този градус. Отново използвам окръжност. И тъй като искам тази окръжност и другите окръжности тази и тази да са еднакви, т.е. ако променя предходното изрязване, да не се получи много нещата по същия начин. След това хващам това кръгче, избирам си отново кръгов масив, отново махам тази точка и посочвам ето тази в средата, отново 10. Така, и какво правя? Ами ето тази точка, като казвам да съвпада с окръжността и второ тази точка и ето тази линия да са консистент съвпадени. И след това правя отново отнемане, като ще използвам Up to Next, като по този начин, ако променя размерите, винаги ще ми се получават нещата окей. Сега да погледна, имам отворите, има съвпадение, това е главината ми, записваме. Казва се главина. Следващото нещо, което ще направя, е да направя спица. Ще ми трябва лагери, но това ще го направя на по-късен етап асемблито. Така, сега ще си направя една спица, която ще закача. И тук ще направим следната оговорка. Понеже направих тези неща прави, а на мен ще ми трябва спици, които да сочат навътре. Ето погледнете, ще има спици, които ще влизат от външната страна и ще сочат навътре. Ще има спици, които ще влизат от... Т.е. главата им ще бъде от външната страна, а ще има други, които ще са от вътрешната страна. Така че ще трябва да направя два вида спици. А в действителност тези канали не са успорени, но тъй като не исках да правя каналите да не са хоризонтални, т.е. да не са съосни с ето този аксис.
Реших да направя два вида спици, които ще се опитам след това да разглобя. Виждате как са приплетени, едната отвътре, другата отвън и съответно се вижда как сочат през, грубо казано, през една са, външна, вътрешна. Така ще направя една външна и една вътрешна спица. Как ще го направя? Ами това го записвам и казвам, запиши го като не главина, а спица. Ще мина на кирилица. Спица. Ще е номер 01. Така. И ще дойда в тази скица. Така, че искам да я редактирам. И какво ще направя? Ще обърна към себе си скицата. Ще махна този изглед back picture. Ще я скрия да не се вижда. Ще отида в револвер и ще хвана ето това нещо и ще го. Въпреки че може би е добре. Да, ще го направя да бъде for construction. Сега ще има проблеми, свързани с прорезите. Не, няма да постъпя по този начин, ще се върна. Ще си оставя. Файла, за да не губя време. Спица 01. Така имаме. Фактически ще направя елемента, като ще използвам самия детайл, а в последствие ще го премахна. Така, какво ще направя? Ще премина в режим ето такъв. И ще махна тази картинка, ще застана ето от тази страна и тук даже ще използвам не този изглед, а ето този, в който да виждам отворите. И знайки, че този отвор е точно срещу мен, или може би по-добрия вариант е само да се съобразявам с тази посока, избирам си равнина, в която да рисувам. Сега, тук минаваше само да погледна фронт. Да. Ще правя скица във фронт. В случая имам обръщане, но това няма никакво значение. Ще си направя една линия помощна, която ще бъде ето така. И ще направя още една помощна линия, която ще тръгне от средата и ще отиде към нулевата точка. Ще кажа, че е вертикална. И следващото нещо, което ще направя, е да окажа, че това е на 65 мм, което е 65 делено на 2. Точно не е 65. Сега ще проверя колко е. Оставя скицата, да мога да направя тази проверка. Така, и правя още една линия, която фактически ще ни играе ролята на височината, на която е
самата капсула. Ще направя така. Така, спомняте си, че говорихме за 15-инчова капсула. Някъде до тук, като аз ще се върна спрямо скицата и ще покажа този размер. Фактически и сега само ще видим, че 15 по 25,4 делено на 2. 130,5, да. Това е височината. Фактически аз трябва да се целя в тази точка. Може би в последствие се наложи малко да намаля, това няма никакво значение. Ще уразмеря и тази линия, че ми е 60 мм. Нарочно се хващам към предходната, тъй като има опасност да не получа недобър резултат. Така, искам да видя колко е. Ще направя 3 мм, не съм сигурен. Да, 3 мм. След като имам тези 3 мм яснота за тях, какво правя? Ами, ще направя самата скица и ще направя последния начин. Взимам си линия и правя следното нещо. Прекарвам тази линия като така. Стигам до тук. Ето тук. И малко ще проразмерявам. Спицата ще трябва да бъде с глава в края. Така че хващам тази и ето тази точка и казвам да съвпаднат. След това казвам, че искам да съвпаднат. Това казвам, че искам да бъде 3 мм. Фактически сега ще направя тази глава 5 мм. Това ще бъде около 0,6 и ще направя една дъга, но може и да направя първо мира и тогава ще направя дъга. Фактически сега спицата ми, това е, тук ще бъде главата. Нека да направя огледалната симетрия и от другата страна ще си взема една дъга по 3 точки. Ето това ще бъде главата. Ще го размеря с някакъв радиус, в случая 4,4. Имам този елемент. Това е легло. Сега самата спица трябва да може да се мушне. Така че този размер 3 ще го направя 5,8. Да бъде малко по-хлабав. Така. Тук ще оставим малко по-голямо разстояние. Действително трябва да се огледат спиците, да се вземе някакъв размер. Нека да бъде 4,5. И от тук ще започна... Не, ще бъде повече. Нека да бъде повече. Ще направя отдигане към ето тази точка. Като идеята ми е да направя перпендикулярност и да се върна до ето тук и да затворя. Сега, понеже това трябва да стане да. Трябва да стане кръгло. Окей, значи тези ще ги правя в последствие тази част. Срязване.
Ето, трябва да го намеря. Правя револвер бос. Сега. Съм затвор. Ще направя револвер. Кът. Ага. Добре. Сега. Предполагам наличието на този, така че ще изляза от тази скица и ще изтрия всички останали. Мисля, че няма да са необходими. Бъде босък струт. И забъркам и да бъде какво е тази вас. Но не е пусна. Ще не пуска. Така, това е първата част. Ще стартирам една скица ето тук. Ще конвертирам ръба. И отново ще застана в равнината фронт. Редактирам. Ето този детайл, като ще си направя следното нещо. Тази скица, която стартирах, ще я покажа, за да мога да използвам ето тази точка. Какво ще направя? Ще стартирам една линия, която ще започне ето от центъра и ще отиде в ето тази посока. Тук може би добрия вариант за мен би бил да не отивам толкова горе, да направя следното нещо до някъде, след това прав участък, тъй като ще трябва да наблюдавам спицата и по височина. Така че използвам тази височина, казвам, че това ще бъде 20 мм. Тук долу казвам, че това ще ми бъде около, поне ще се получи един по-голям радиус и за да може да се мушне списъка, трябва да бъде поне едни 3 мм. И съответно да имам едно закръгление също в рамките на около 2,9 мм ще направя. Тоест, съвсем кратък участък прав и ще използваме същия радиус ето тук. Който че това ще е пътя, по който ще изградя спицата. Ще използвам готовата
рисунка. Само че тази скица и тази се разминават сериозно. Ще погледна къде съм направил в Front View Plane. А тази скица съм я направил в Front Plane. Значи трябва да отиде тя в Front View. На едно и също място. Така, имам вече едната линия и другата линия. Те първата и втората линия. Ще се там самата спица. Ще използвам Sweep Boss. Това ми е пътя. Сега ще покажа и контура. Така. Това е една от спиците. Ще трябва да създам подобна, само че от външната страна. Така, това остава като спица 1 и преминаваме към спица 2. Ще премахна суетата, тъй като ще ми даде грешка още в първия момент. Така. Сега тази капачка трябва да се обърне. Фактически този елемент трябва да бъде насочен по другата посока. На обратно. И именно в тази посока ще се върна тук, където е револвер. Ще изтрия и самия револвер, тъй като резултата ще бъде различен. Тази скица ще я редактирам след това, така че сега ще я скрия. Фактически трябва да обърна нещата тук. Как ще ги обърна? Ще използвам ето тук. Ще ползвам ето тук една осева линия. В този случай това е средата, че това не е правилното. Окей, ще преправя. Изтривам това. Този елемент, изтривам този елемент, изтривам този. Фактически този размер, който е навън, също го изтривам. Това 4 мм. Трябва да бъде 31 съм навън. Значи това става 27. Този елемент ще бъде помощен. Ще отида ето така. Това ще направя една дъга. Като ще използвам една помощна линия. И ще кажа, че тази и тази са тангенциални.
Получи се елемента, ще хвана отново тази линия и ще направя завъртане. Фактически в момента тази скица ще оставя и малко ще я скрия. Имам този път, но ще трябва да го променя. Така, това какво беше, да. Сега заставането тук. Конвертирам скица, конвертирам кръпчето. Казвам ОК. Връщам се в тази скица. Ще трябва да я редактирам, като за да ми се получат нещата, ще я поизтрия малко неща. Така. И сега този елемент ще дойде от другата страна. Остава на същия начин. И сега ще направим този елемент имаме. Този е скрит. След малко ще се появи. Стартираме Swift. Това е контура. А това е пътя. Сега по принцип птиците сигурно са в една посока, но с идеята да получа тази чупка, се наложи да правя тези неща. Записвам. Сега какво ще направя? Ще се изтрия всички скици, които са преди, включително тези, които са свързани с картинките. Да не си изтрия някоя, която ще ми бъде необходима. Така, изтрия ги, идвам с скицата. Аксиса по принцип не ми е необходим. Ще го изтрия. Ще го направя обаче да не се вижда. Тази скица ще направя да не се вижда. И имам моята спица. Само че спиците ще ги направя бели, така че ще използвам светли този цвят. Това ми е първата спица. Отварям си и спица 01. Същите неща изтриваме на всички излишни неща. Така. Не видимо. Поглеждаме дали имаме нещо видимо. Да, това е видимо. Скриваме него. И имаме нашата спица отново. Променяме външният вид. Променяме материала. Plain Carbon Steel. Така. И имаме и тези две спици. Сега ще си отворим асемблито и ще се опитаме около 15 инча да сглобим главината, като главината ще трябва също да отворим. Ето е главината. Имам главина. Отново ще махна всички тези картинки. Фактически остават само тези картинки, които
са необходими. Така записвам и се връщам в асемблито. Вмъквам главина, понеже е то място, където я правих точно в средата. Сега ще вмъкна и една спица. И следващата спица. Така. Сега, тук е важно да кажем, че ще сглобяваме по следния начин. Избирам се да сглобявам тази с тази. Казвам, че тази повърхност ще застане от тази страна. Сега ще е хубаво да си включа някои от картинките, примерно Side Picture, да я видим, за да мога да насоча спицата в посока, в която ми е необходима. Примерно, приемам, че това ми е спицата, че тази спица, виждате на къде сочи. Тази, да, може да препознаем се след тази. Така, ами да се опитам да сглобя и също положната. И след това ще се опитам да ги... Така, имайте предвид, че и от другата страна има спици. И така. Трябва да пресметнем, гледайки картинката, двете тези спици се пресичат по принцип. Тази с ето тази се пресичат по този начин и са приблизително през една спица. Фактически, ако сглобя ето тази, дали всичко е наред, но ще се опитам да направим нея. Не е напусна. Така, тази. Ще опитам да бъде през една. Трябва да бъде предена, тази ще трябва още да дойде насам. Това е нещо, което е видимо. Трябва да се сглобя по един и същи начин практически, това ще бъде така. Едно, горе-долу са на еднакво разстояние, което означава, че вече мога да вляза и да правя това нещо и да си направя капачката, която да влиза в отвора. Така, ами, така се правят спиците. Записвам и следващото упражнение ще покажа довършването, поставянето на лагерите на правото на ос.
Благодаря за вниманието.